Net Plus. Качеството, което очаквахте. Шаран основно предлагаха и търговците на риба за празника Никулден в Петрич и Сандански. Именно шаранът за празничната трапеза тази година ще ни струва 7 лева за килограм. Миналата година беше 7 лева, днес и тази година е 7 лева. Забелязва ли се търсене от санданчани? Да, дали се увеличава, хората си пазаруват спокойно и си я търсят тази риба. Остава си? Да. Миналите години имало ли подобно търсене? Да, ние сме вече 5 година тук, едни и същи хора си пазаруват, града ни е малък, просто си има търсене за тази риба. Жива риба, прясна риба. От кога продавате? Еми всяка година на Никулден. Всяка година? Да. Наблюдава ли се търсене от жителите? Да, не стига. Нито една година до сега не е стигал, да. Господине, вие да ви питам, всяка година Опа. Ли купувате шаран? Всяка година от него. Всяка година? Да. Традицията си продължава при вас. Никола съм. Да сте жив и здрав тогава. Благодаря. Клиентите, без да бъдат придирчиви, имат изисквано основно към теглото на рибата, защото някои смятат, че например шаранът между 2 и 3 кг е много по-вкусен от по-едрите. Ви сега хората си купуват шарани, ама някой какво иска, някой консерва си слагат на трапезата. Но вие ще си вземете шаран? Шаран, да, ето шаран. 7 лева, как ви се струва цената? Ме те са от година 7 лева, не е паднало. Ми от много години 7 лева, ама падне, то нагоре ще ни даш. Утре може да е по-скъпо. Като килограми, колко според вас ще е окей да ви бъде шаранче? Виси кое е семейството. Някои искат 4, други искат 3. Ако е сам, някой ще иска 3-400 грама. Съществува поверие, според което шаранът е слуга на Свети Николай. Веднъж, когато светецът плувал с лодката си в морето и излезлите силни вълни прибили дъното и той бръкнал с ръка във водата, хванал един шаран и запушил с него пукнатината. Така спасил от удавяне своите спътници. От тогава останал и обичая да се жертва шаран в чест на светеца. Освен това, битува вярването, че люспите на шарана от Николденската трапеза се пазят до Рождество и се поставят на масата като символ на богатство. Net Plus. Качеството, което очаквахте.